Здравейте, мили мои другари! Аз съм Pincher Shelf. Сега ще играем на Monkey. Или по-скоро на Human. Да. Абе, ще играем на предци. Големи предци ще бъдем. Затова... приятно гледане! Започваме невероятната игра! Ето в момента се виждаме, като и няма звук. Ала! Ала! Багя с всичко умрял страшни, ма какво стана, бе? Чудесно начало. Може ли... тъй. О, е! Ще прилагва гнусно. Мънкито. О, е! Що няма някой тук? Аз съм играл преди тази игра, преди да почна цяло да снимам видеа и не беше тъй. Момент. Така. Започваме наново. Пак спря звука. Добре. Така. Опа. Ето това исках да видя. Сега ще гледаме малко филмчи и после ще... такова. После ще играем. Може ли? Стига толкова стига толкова с надписи, ако може. Искам да гледам филмче. Няма по какво е го направил или какво пише тук, не ме интересува. Добре. И те вече може да се почиват тия събития. Я. Ще го запомня. Може би. Риба във вселената. Ама другия път. Играта ама е много шумна. Мастер Вулуме, дай написи така. Африка. Преди. $10 милиона и 10 хиляди, аз съм мощ. Monkey. Динозавър! О, не. Какъв голям динозавър. Котенце.
Пот. Да. Това само да не се случва на нас, защото ще стане много забавно и риба толкова. Before us. Oh yeah. Мерихме риба. Тя. Но. А сега отидохме на осамотен да се изядем само ние човек. Добре. Пиле! Ай. Горкото мънки. Сега съм оплашен и... О, майка. Да използвам да. Трябва да стоя на едно място, защото иначе не работи. Тук няма нищо обаче. Има. Добре, отиваме там. Ама има река, аз как ще го прикуся той? Аха, ето как аз качам като Супермен. Яху! Продължавай да скачаш. Продължавай. Това ли е скришното място, атай? Скриваме се тука и чакаме да стане. Нищо не чакаме. Ой, сега съм голямо мънки. Да. Значи тъй втичам. Да, добре. Има логика. Сега, къде ето и мънките, дето мря? Как? Аха, да. Разбирам. Абе, не скачай, бе. Кю. С Кю чувам. Май от другата страна. Това. Тичай, мънки, тичай. Май оти тука. То май едно и също, че като се замисля. Абе. Какво биш с АК? Това там ли? Опа! Не! Але, прибих се. Слушам. Аз слушам, аз съм слушащия. Да, ето го. Идвам, ще те спася, аз съм спасяващия. Къде той, бе? Аха. Добре, това е малко странно. Не трябва просто да го спамиш. Трябва да изчакаш малко. Така е.
Добре, сега... Къде бях? Тук. Тук има нещо. Тук има нещо. Аз нищо не знам какво е. Тим да разузная. Такой виж. О, ще на там. Пръчка. А, да, сега се сетих. В тази игра си, за да направиш каквото и да е, трябва да го подушиш. Пих пръчка. А, това е пръчка. Ти да видиш хубава работа. Имам пръчка. С нея за сега май нищо не мога да правя. Той как са... Да. Мерси, ама не мерси. Той какво е сега. Това не помня дали беше отровно. Разбира се, първо го подушвам. Ето, за такива неща съм по-съгласен. Ама за пръчка, за камък... Това май не е хубаво. Или пак е. Добре. Качваме се на палмата. Тук има кукуш. Кукуш, чакай да го помиришим, че може да е... Даже го облизах. Еволюирам! Ето еволюирам. Нали това искаш играта? Ой. Абе. Майко гавар. Всякъде беше вкъщи. Ето там. Това май са човеци. Други мънкита. Ой. По това дърво май ще ми е полезно. Ети ли са? А това го пусни? Не, нещо такова. Ще го да нанесем в лагера. Само че... Чуко. Моя скатер е по-бързо те. Това е много добре. Много добре. Само че май са... Мънки! С тесен бутон май ще станем приятели, ако го направихте хората. Само искам да отида при него. Може ли... Не! О, прибих се! Не! Чакай! О, съм най-добрия! О, такъв клъч! О! Как ще да се прибия за малко лили? Аз мисля, че фолдеймче е доста труден за постигане, ама толкова високо пък. Какво са блъскаш по главата пати, бе? Абе, какво прави тая маймуна, бе? Искаш ли кокос? Успокой се, бе! Искам приятели да станем. Кокосчи? Добре, няма път... Това... Гайден. Тъп... Лош. Той не иска да ми е приятел! Добре. Тей. Сега, това там го знаем какво е. Добре, не ми да го селектна. Тей. О, да! О, най-добрия. О, да. Тей. Тя ми се в селото, че много се забавихме и май става нощ. Тей. Тук ще ми кокоси. Оба! Кацин.
Ай, намери си приятелче. О, да. Какво стана, бе? О, май правим ритуал за... Не, никакъв ритуал не правим, май тъжим за оня, дето умри. Аз имам обаче един въпрос. То висим пуснат ли, защото ще откачим. Така. Тега. Това ще го пусна, защото няма какво да го правя явно. Или поне за сега, каквото и. Тя да е пак да го подушим. Някаква трябва. Абе. Подуши ти казах. О, шит. Това червеното... Да. Това червеното значи, че ще умирам. Бялото или бежевото, не знам какво е това. Значи смърт, то значи стамината ми, зеленото е енергията ми. Яко. Стани на малко... Добре. Като се наспеши... О, това е манджа. Това е манджа. О, е. Добре. Тук му и да газим. О, е, аз... Всичкото ли го изядохте, бе? Лакомници таке. Да газим това. Тей. Тук е това да го познаваме. Да, добре. Това ми харесва. Тарото и мой го издадем. И май трябва да спим, защото става нощ. Тей. Ден 2 вече. Слизай, чаве. Тъй, може да еволюираме. Оба! Ое. Мой съм на... Много четени, не ми се чете. Тъй. Мога да си свичвам между ръцете и с хикса, което е много добре, защото до сега не можех явно. Тъй. Така. Айде спи сега. Не бе. Приказах. Кой бутон да спи, да. Аре бе, оф, трябва го задържа бе. Да, трябва го задържа. Тая енергия, това зеленото не беше ли енергията? Що се съкратява като спа? Извинявай, много игра. Ай, стига съм спал толкова. Искам уолтър. Уолтър. Да сръбна. О, чакай малко. Той е непознат. Вода? Чакай да я подуша. Така, сега да сръбнем. Така.
Ай, студена вода. Ай. Емч. Замръзва ми газа! Как да запаля огън? Тук има ли камък? Камък! Подуши камък! Нюто! Добре. Значи има смисъл от душинето. Това е обсидиан. Аз си мислих, че е камък. Добре, с обсидиана... Май... Не мога да направя огън. Зато и искам камък. Камък. Гледай колко камъни има, шо не мога ги фана. Аз съм мъжки. Ще прибягам. Със заветния камък. Опа. Камък. Какъв? Чакай да го подуша. Това е голям камък. Това ми показа нещо, обаче сега преди малко, ама... Не видях какво беше то. Тук още едно смънки. Дето... Не е от нашето стадо. Ще генг! Племе! Общество! Нещо! Откъде мога да взема камък? Камък! Чакай да го подуши. Това може и да не е камък. Обе... не го ли... чакай, че толкова студен тука. Ще ми замръзне тупито. Тей. Инспектирай. Гранит? Сериозно ли? Чакай, може да... О, Това изглежда като едно друго нещо, като го наспамя, ама... Тей. Да, ама нямам нищо в другата ръка, което е много забавно. Какво ще стане, ако си го преместя? Ако си преместя в тая ръчичка и взема това. Що мога да крафтвам? Кокоса ще го крафтвам. Ще крафтна ли кокоса? Всяко. О, шит. Слушай. Така. И сега... Ясно. Пинг. То стана едно друго, ново. Чакай. Щупи кокоса, пак трябва да го помириш. Това може вече да не е кокос. Храна? Храна? Това дава някакви води работи. Добре. Силата на камъка. Ето бе, еволюирам, аз ставам умна маймуна.
Мога ли да използвам... О! То просто си изпари добре. Ами пръчка. Щупена пръчка. И пак трябва да я помирише. Моля. Исках. Мога да фърлям неща така. Ой, това много ми хареса. И аз чакам малко да не го вплюва Амирка. Пръчик. Ой, камък. Камък. Дава ми още да го крафтвам. О, ще го щупа още по-иче. Да опитам пак. Какво ще стане ако... О. Ой, добре, улесних се работата 20 пъти. Така е. Ой. Добре, много се засилих. Трети опит. Енергията и стамината ми са мъничко. Добре, вече не. Който и се. Хопи! Направих копие. Само че трябва да го подуша. Аз съм един изобретател, бе. Така. Потроших цялото дърво за една пречка, за едно копие. Стига толкова, че пак стана 150 000 часа клипа. Можете да се абонирате, да гледате някой друг клип. И да, през цялото време бях с пижама. На която пише no coffee no work, ама не пия кафе. По принцип, става както и да е. Чао!